Здравейте, казваме на всички фенове на Фен ТВ. Екипът ни се намира на снимачната площадка на новата, иновативната и провокативната Алекса. Новото попълнение в редиците на музикална компания Ара Мюзик. Какво ни е подготвила, предстои да разберем. Тайните ще бъдат разбурени след малко. Кажи дали червилото ми добре прикрива пороците ми. Бавно спираш ми дъха, дрехите ми толста, устните ми шатни са. Чисти ми по вкуса, чисти ми по вкуса. Да, държа те тук, не, не искам друг. Да, държа те тук. Време е да разбулим тайните. До мен е Алекса. Алекса, здравей. Здрасти. Как се чувстваш? Тук е много студен. Ами добре се чувствам. За сега всичко върви по план. Леко е студенечко, но... А имайки предвид, че остават около 10, 11, 12 часа до края на снимачния ден, не знам как ще издържиш. Ние сме професионалисти. Искам да те попитам, продължаваш ли във втория си проект да работиш със същия екип, с който създадохте и твоя хит «Помни ми думата»? Ами да, продължавам да работя, само малка част от тях са различни. Това е фотографът Еди Грозданов и гримьорката Джулия. Да, тази песен е нещо много различно. Тя има две версии, както на български, така и на английски. Тя ще се излучва както по Фен ТВ, така и по Балканика. Нещо много различно и интересно. В клипа ще ми партнират ансамбъл Чинари, което е изненадата всъщност. Ти си подготвила хореография с ансамбъла, така ли? Да, разбира се. Страхотно. Добре, значи може да пожелаеш на зрителите на Фен ТВ нещо и да не забравиш, че трябва да гледат новия ти проект. Само в ефира на Фен ТВ и Балканика, разбира се. Пожелавам ви да бъдете на първо място здрави, много щастливи, все усмихнати, позитивни и разбира се, гледайте новия ми видеоклип.